Привет, аз съм Мишо. И в този клип искам да ви покажа как да си направите село като това. Значи, отивате на създаване на нов свят и пускате на какъвто искате режим. Така, регенератор на структури включен. Така, тип на света, супер плосък и цъквате на пясък. Така, и натискате готово. Готово и създаване на нов свят. И го търсите. Понякога не става. Не се получава. Ще пробваме пак. Така. Тук пишете, вместо да ви е нов свят, пишете каквото искате. И така. И така. Хоп. И създаване на нов свят. Направих един кръст. 3 пъти за късмет. Аз винаги съм на творчески. Ой, ме харесва така. Ето го селото. Той имаше и една къща на смъртта. Аз така и казвам. Тук има друго село. А къде ли е къщата на смъртта? Аз си казвам така, защото има зомби. Защото видях зомби в нея и скелет. И би трябвало да е тук. На мястото на това село. Така. Водата на смъртта. Смешно. Така. И това беше. Довиждане.